Допълнителни стихотворения. Ама... На Валерий Петров. Практическата работа е това, което трябваше да направите за домашна работа. Сега ще го направите, след като не сте го направили. Направили сте само тест, но не и отговор на въпросите, които са към творбите. Няма да се сърдите, ако не само 4 души останат на поправителен изпит, а повечко. Предупреждам, вие продължавайте да се държите толкова дивашки в часовете. Ама точно. Практическа задача. Кот. Аз следя получаването на пратката. Искам да прочета. Това за фестивала или? Ученик, който няма всички планове, няма домашни работи върху произведенията, да не си въобразява, че има 3. Мамайко! Практическа задача. Въпросите след Какво да правя с въпроси? трите произведения. Да отговорите на тези въпроси писмено. Страница 188, първи и втори, на страница 189. Е така малко. Момче стигна се по-в носа. Не, спри се, брат, бяха да с това нещо. Домашна работа. Спри се, иди ако ще май за такива хора, спри се. Няма, че не. Що му траска, май, живота? Домашна работа, биографията на домашната работа след малко ще се пише. Имате практическа задача, сега